Неразбирате ли ме на Национален съвет по спорта? Тук се осъществява процес на сътрудничество и на обмяна на становища. И може ли да бъдете постоянно в ролята на надзорник на това, какво се случва в Националния съвет? Още повече, че винаги така изглеждате установката, че просто е невъзможно да се работи. Да, ами, сега, без така. Зависи от позициите, които вземате. Да, няма да сте началник на позицията. А вие, ами, добре, само право да кажа мнение за вашата позиция. Кажете го. Ами, за това съм дошла.